Нищо не съм казала. Идвай тук. Нищо не съм казала. Чакай, колко става? Ами стой, не беше това, което. Ти даче, нищо не можеш да кажеш. Ма ти като покидиш, пичаш, разбързваш. Той ме пита, ти ма кида, спочи ти ме, човек. Абе, стояло, ти трябваш да кажеш един, ти си голям пич, така нататък. Нищо не става от тебе, разбираш. Идай ме! Какво? Да не съм болна, ти дава после 3000 евро за бузуки минимум. Ето и вижте каква китарка. Най-светното и нещо на Стояна. Най-светното и нещо след сина и бузуката. Значи, ако така ми направиш на моето, знам, много те обичам, ама направо лишти трудни ми глада. Стояче, аз съм побрала веднъж. Много спокойно. Не, наистина, имаше ли добри неща, обаче, че си папка си, а ти паса? И че имаш диалект ямболски. Никого, да, не всеки не може да говори. Тогава, що седна на стола до мен? Ти ма и сега тогава! Аз не съм режисьор, ти сложиха хората, мисля, че ще говориш, сложиха да до мен да седиш, ти нищо не казваш. Ти ма спичаш, вау. Аз и те спичам. Ти цял живот, 20 години трябва човек да можа да свикнеш, да разбереш какво трябва да кажеш, какво да не трябва да не кажеш. Какво да не чути човек трябва. Само за пари говориш през цялото време. На хората ще помисля, че все е само единствено, свирят само за пари. Да го да свирят за здраве.